имаме изключително ниска, ужасяващо ниска избирателна активност. 32%, това е абсолютно безпрецедентно. Никога до сега не се е случило в историята. На практика вчера българската политическа система катастрофира смъртоносно. И това, което се случи, беше, че българският народ гласува вот на недоверие на парламентарната демокрация в България. Това е истината. Всички губят гласове. По-интересното обаче е друго. По-интересното е, че с спада на избирателната активност, това е вече вторият извод, който ние можем да си направим, се получава ситуация, при която сме заплашени от феодализация на държавата в още по-големи мащаби. Защото вече може да се правят, образно казано, конфедерации между местни феодали, които, примерно да кажем, контролират по няколко хиляди гласа в община или в област, с ниската избирателна активност, която на практика в момента позволява да се влезе в парламента с малко повече от 70 000 гласа, реално няколко олигархични, даже не крупни, а малки групировки, заедно с организирани престъпни групи, съвсем спокойно могат, коалирайки се помежду си, да влизат в парламента. Което оттам насетне пък вече създава третата опасност пред българската държава. Третият извод всъщност от случилото се и опасността голямата пред нашата държава. Феодализацията винаги води до разпад и до смърт на държавата. Това са трите основни извода, които можем да си направим от случилото се вчера. За нас резултатите, общо взето като проценти, повтарят предишния път. Ние не сме доволни, естествено няма как да бъдем доволни, защото винаги си поставяме по-високи цели. Минималната цел, която имахме за вкарването на трима депутати в Европейския парламент, е постигната. Но това далече не е задоволява, защото проблемите, които стоят пред нашата страна и за които ние ще работим в Европейския парламент и в Националния парламент, си остават същите. С оглед на ситуацията в момента в парламента, Националния парламент, имаме два възможни сценария от тук насетне. Единият сценарий е съставяне на правителство, което ще отложи, може би, до някаква степен неизбежния край на тези, които влизат вътре в него. Който влезе в такова правителство, на практика се погребва жив. И то ще бъде с още по-тежък край от сглобкаджийското правителство, което издържа 9 месеца. Втория вариант е да няма правителство и да отидем на избори около октомври-ноември. Като тук, разбира се, всичко ще зависи от президента, защото той е човека, който диктува ритъма на случващото се от тук на сет. От него зависи кога ще бъде свикано Народното събрание, от него зависи кога ще бъдат връчвани мандатите и така нататък и така нататък, включително ако стигне до трети мандат, кога и на кого ще бъде връчен той. Така че тук не можем да сме сигурни кога евентуално биха се случили бъдещи предсрочни избори на есен, но това е вторият и то доста вероятен вариант. Ако има правителство, то очевидно е, че трудно би се случило дори в трипартиен формат вече. Още повече, че дори да се случи в 4-партиен формат, това правителство в най-добрия случай ще представлява, внимание, не повече от 15% от българските граждани с избирателни права. Не говорим за българските избиратели, които се учат да гласуват, а за българските граждани с избирателни права, всички. Което създава много сериозна криза в представителността на демокрацията. На практика демокрацията вчера в България беше смъртоносно ранена. Ако въобще можем да кажем, че все още е жива, напълно. Пред Възраждане остава, разбира се, основната задача, която ние още по време на кампанията формулирахме и за която ние няма да спрем да работим, да не допуснем влизането на България в разгарящия си военен конфликт в Украина. Защото европейските избори, както виждаме, вече водят до промени в Европа. Те ще доведат до някакъв момент и, в проблем, и до промени в България, разбира се. И те промените вече се случват на практика пред очите ни. Но международната политика и геостратегическата ситуация в Европа като цяло не търпят вакуум. В тази обстановка, ако България запази и продължи сегашния си външнополитически курс, нашата страна ще бъде принудена да се включи в военен конфликт в Украина. И в парламента, освен Възраждане, никой друг няма да застане твърдо и категорично срещу това.
Така че това е основната задача, върху която ние ще се съсредоточим в следващите седмици буквално, защото натискът е много сериозен, той няма да спре. Даже напротив, ще се увеличи. А факта, че представителността на Народното събрание е не критично малка и ниска, а на практика не съществуваща, защото говорим за представителност даже под 30%, защото все пак да не забравяме, че една част от хората, които са гласували, около 3% са гласували с не подкрепям никого. Така че реално изборната активност на хората, които са избрали все пак някого за когото да гласуват, е точно кръгло 30%. И най-интересното е, което би трябвало да бъде още по-сериозен, още по-сериозен урок за цялата политическа система е, че имаме по-висока избирателна активност, макар и с малко на европейските избори, отколкото на парламентарните. Една от неписаните аксиоми на българската, и не само на българската, и на световната политическа система е, че когато има концентрация на вод, избирателната активност се вдига. Ние имахме избори 2-1. Очакваше се парламентарния вод да вдигне европейския. То се оказа, че европейския вод дърпаше националния. Накрая, макар и с малко. Всичко това трябва да ни накара много сериозно да се замислим и да предприемем действия за измъкването на България от тази ситуация, в която се намира. Защото българският народ на практика вчера, на превратната дата, 9 юни, извърши преврат срещу собствената си държава. Гласува вот на недоверие на собствената си политическа система. И това не вещае нищо добро за бъдещето на нашата страна. 35 години опити и експерименти върху и над българското общество доведоха до това. Спирам до тук и ви давам думата за въпроси. Господин Костадинов, възприемате ли новата партия Величие като сериозна заплаха за Възраждане? И ако евентуално се стигне, че вие казвате, има два варианта, ако се стигне до предсрочни парламентарни избори, не се ли притеснявате, че те може да дръпнат още от хората, които подкрепят Възраждане? Не. Не, защото... Да, други въпроси имате ли? Да, казвате, че ще направите всичко възможно България да бъде въвлечена в конфликта в Украина. Как може да го направите? Първо, не е заплаха за нас, защото, както много пъти се е случвало, имаше такива опити, знаете, преди с партията Български възход, която по същия начин беше замислена и създадена с идеята да спре ръста на Възраждане, влезе в парламента, започна да гласува заедно с евроатлантическото мнозинство и нейните избиратели разбраха, че са излъгани. Тук има абсолютно същата ситуация. Така че, както се казва, влизането в парламента ще позволи да се разкрият много бързо маските. Впрочем, те не се и крият, защото ако за вас те са сравнително неизвестни и непознати, за нас те са достатъчно добре познати и ние много добре знаем, защото те не са си и крили своите виждания. Те са категорично за членство на България в НАТО. Те смятат, че България трябва да участва в военния конфликт в Украина, макар и само с транспортна логистика и медицински части. Цитирам изказване на подполковника. Между другото, това е една от най-големите, как да кажа, мистификации на тая кампания. Нали? Човек, който е подполковник, се представя за полковник, никой не го пита по темата, както и да е. Така че влизането в парламента ще позволи да паднат много маски. Ние не се притесняваме, не се страхуваме, общо взето това е нещото, което всъщност ще позволи на техните избиратели да разберат, че са се излъгали и че са били подмамени. И няма да е за първи път, между другото, но както се казва, всеки от собствените си избори страда. Само да довърша. Що се отнася до втория въпрос, който беше свързан с това как ще спрем? Имаме най-различни начини и средства да го направим това нещо. Но тъй като в момента нашата парламентарна демокрация на практика е на смъртен одър, аз не виждам особени средства вътре в парламента, с които можем да направим това нещо. Така че остават ни единствено само извън парламентарни средства и методи. Тоест остават ни само единствено извън парламентарни средства и методи. Това правителство, което ще вземе подобно решение, кого точно представлява то? Ще излеземе и ще поведем народа. Това ще направим.